Кажи на Бог, позволи да се върна народно. Ако вече чуваш тъпи грехи, а не чакай друго, отвори до край вратата, аз съм тук. Ако има Бог, той ще може да реши. Аз не съм виновна или ти. Ако има Бог, само той ще ни прости. Да обича значи да моли. На Дичо наблегна. Снима се видеоклип. Не. За какво си говорите? Да, така беше много голямо. Да, така е. Между другото аз където са намеся, между другото става много яко, а? А ти днеска даде бах ти идеята, бе, човече. За факлите, но? Аз така идея не съм чувал хубава. По принцип. То ще... Ако той трябва да го То снима така някой... се раждат идеите, разбираш, да. като се съберем, като си Той говорим, трябва да се си го раждат гледаме идеите. такова, никъде няма да го пускаме, някой пуска да го снима. И да се го гледаме за...